Dejan Volker, kvalifikacija numer 3, za varno pro down, 2019. Sem gore tinejdžere. Da, prvo, pošto je 20 kg. 2 diska po 10, 4. Četa, četa. To je 9. To se znaje. Znaš ko? Ne, ne se znaje. To je dale. Vek, kaj se na kućijota? Kaj se na kućijota od sve? Ben digni stavljati tam. Dobro. Opanja... 3 metra. 3 metra točno. 35 grada i pol. Točno 35. Jel ti šansa na skeptičenje? Jel ti kaj bude? Da. Viš drz? Da. Dobri se. Na obo. Dobri se. Pet, četiri, tri, dve, jedno. Davaj. Маш, 10 минути и 30 секунди още. 10 минути и 30 секунди. Дишай. Давай, скачай. Thank you.
Браво! 10. 10 минути. Имаш. 2 пъти 15. Давай, 8-7. Давай, 8-7, скачай. Давай, 2-5. 2-5 още. Давай, скачай. Много е, виж последно. Колко става? 6. Скачай, скачай, скачай. Давай, скачай, айде, давай. 6 бройки са. Още една. Давай. Ай, напъйте. Почини 2-3 секунди. Маш още 8 минути и 43 секунди. Дръж, продължай, продължай. 8 минути още. Давай. Дигай горе, дигай горе. Дигай горе. Давай. Минути още. Давай, много са важни почивките, давай. Дигай горе, айде. Давай, 6 минути и 13 секунди. Айде, дигай. Айде още 20 напада. 6 минути имаш, давай. Айде. Много реп. Още 14, давай, 10 минути. Пет минути, 20 секунди, давай. Давай.
Ай, корема. Да. 4 минути и 40 секунди. Айде още 4, правиш ги. Айде, давай. После ще почиваш, айде. Айде. Чекай! Окрай! Завачко взята бойка! Браво! Браво! Това си петиция на дървата! Браво! Давай! Петиция! Скачай, скачай! Петиция! Айде, пет боя са! Отмах! Айде, скакай! Дай! Дишай. 3 минути и 45 секунди. Дай птица. Айде още една птица. Давай. Пускай. Още 15. А не, още 15 боя. 3 минути 15 секунди. 3 минути 15 секунди. Давай! Айде, фащай се! Махай! Айде, дай, дай! Давай! 13! Айде още 12! 2 щуци! Айде, 2 щуци, давай! 2 минути 50 секунди имаш. Дъпай, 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 е найс. Чакай. Чакай още 5 секунди. Ай, давай. Давай, чао, давай. Още 5. Минута е 45 секунди имаш. Давай, минута е половина. Давай още 2, скачай 200, айде 200, давай! Минута е 20 секунди имаш, айде 200! Силно! Качай се! Дай! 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 Давай, една минута имаш! Давай! Една минута! Дай! Давай! Давай, без почивка! Давай! Давай, уче, давай, ръцке! Давай, скичко, една минута имаш малко от минута! Давай! Давай, давай, давай! Давай! Изпрай, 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 давай! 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 Искай, давай! Давай, уче! Айде, уче! Давай още малко, давай, давай! Да, давай! Ай, стане, давай! Давай, давай! Давай още малко, стане, давай! Айде! 10, 3 секунди! Давай, 3 секунди, давай! Силно! Давай, давай, давай! Давай, давай, давай! Давай! Давай, давай! Давай! Давай, 15 секунди. Давай, 10 секунди. Давай. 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 Давай.